Здравейте на всички, аз съм Бос Клип.бг и тук с мен е едно момиче. Здравейте! То казва се Паулена. И да, тук сме в Димитровград. Къде Чао от София! Да, всички го знаят. О, Боже! Да. И да. Току-що се прибраха от село. Защо го казваш? Добре, нямаше смисъл. Окей. И тук съм за известно време, но имам интернет, за да кача този клип. Изчакайте да си наглася камерата, че не ми е удобно. Да. И включих на таймер, за да се нагласа. Ама не успях. Да. Окей. И тук искам да разведа и така. Да направим някакъв чалендж. Искаш ли? Да. Добре. Ще направим някакъв чалендж, но... Какъвто и да е, няма. Аз даже не знам какъв ще е чайлендж. Да, и аз сама. Да зарадваме поне феновете. Добре. И Fire Dragon, ако гледаш това видео. Късмет. Няма да го Заповядайте. мерси. Капвайте си го. Не, не ми харесва. Не ме много. О, да, сетих се какъв чалендж. Какъв? За слагане в устата, сещаш ли се? За вързани очи. Да. Искаш ли? Да. Само, че няма да гледаме, нали? Да. И вижте какво ни дадоха сега. Много е гадно. Вижте, бе! Малко е гадно. Не толкова, казвам ви, хора. Ти ще им кажеш. Да, ще им кажа. Добре. Ако искате, може Тя да е си една го от купите. най-добрите приятелки. О, Окей. Това е моето куче. Добре. И да. Да започваме с чаленджа. Кой първо ще е? Аз? Ти ли да си първо се затворим? Гледам камъпънца хартия. Добре. Камък, Ножица, хартия. Раз, два, три. Аз съм. Ти си първа. Не. Айде ти да си. Добре, аз съм първа. Добре. Дръж камерата. И да намеря призва. Това да ти завържа. Няма да си представям. Кърпата. Те пък с кърпата. Гледайте с тази с какво ще ма вържи. Айде, давай. Давай, върви. Пък как ще ма... Лей, няма да ми... Така ще ма задушиш, намери нещо друго. Добре. Нещо друго. Добре, Попитай Лена, баба Неша. ти можеш да ги занимаваш. Аз сега другите ще дадем. Ида с теб. Опа. Тук е много тъмно. Нали? Така вече е по-светло, нали? Да. Сега да намерим с какво да те вържим. Тук май ще снимаме. Да? Добре, изчакай тук. Чакай, тук. Типа, не и с нещата на баба Неша. Моите, това са моите. О, да, видите ли са? Да. Не и с твоите клинови деца си бърцал Не, газа. ето това. Горе. Какво е това? Горе ще. Я? О, много хубаво ми ще давай. Добре, с това ли искаш? Да. Добре. Чакай, аз мога сама да се вържа. Аз ще те вържа. Добре. Чакай сега. То не е малко мо, забавно. а сам- Сетих се, да. Ето така. Ей това първо го запретни. Чакай, аз ще ти го правя. Първо е така да ти го правя. Сега. Не съм виждал. Вижте колко съм прекрасна. О боже, нищо не виждам. Дръж камерата. За как това ще му го правиш? Ей така. Чакай ли? Чакам тъма колкото да. Не ми даваш въздух, сериозно. Чакай малко. Сега ще. Че не ми дава въздух. Хора,
Ето така си. Дай да те... Дай Виждаш ли, виждаш ли? Искам аз да се обра. Чакай аз да се обра. Аз те бях вързала, знаеш колко хубаво. Ами да, видях са хубаво, мама. Виждаш ли? Да, и баба. Давай направим бърза разходка и готово. Бързата разходка беше много тъпа. Нали? Гледа патас. Лудата. Добре, така колкото. Аз мога и сама да се вържа. Никой да не ми помага. Всъщност само ти си в стаята и не ми помага. Добре. Това вече се е вързано към приказките на Monster High. Цялата е Monster High. Готова ли си? Добре, добре, готова ли си? Нещо. Добре, чакай. Добре, само да видя какво. Не гледай иначе. Виждаш ли нещо? Не. Хм. Ма, нещо от хладилника. Аз може и да е предмет, изчакай. О! Не гледай. Не, гледам. Изчакай. Отваря уста. Химикалка. Позна. Сега е това е ред. Окей, имаш още два опита. Имаш още два. Нека съм по един. Добре, още по два. Добре. Още. Мисля някакъв предмет. Добре. Гадна ли беше химикалката? Значи това вече те отде химикалка. Окей, ще отида нещо сега да видя от хладилника. Добре. Слагай си го, да. Ма колко? И че пъти пътя. Да, сега си ти. Добре, ще ти. Искам да намеря нещо от хладилника. За да и там. Да играем на едно предизвикателство. Какво искаш, аз ще ти кажа къде е и... О, сетих се. Само да измия. Ама за тебе ябълка, пък тя обича киви. Не, за бързо. Оленка. Изчакай. Ние играем сега, не сега играем, трябва да кажа. И казвай какво. Къде си? Отдами да си дойде. Отваряй уста. Чакай, ма. Ма гадно ли е? Не. Някакъв... Плоте. О, добре. Голяма уста. Отхапай. Ябълка. Зна. Бе, може да си я изядеш. Не искам. Не искаш ли ябълка? Аз обичам киви. Да, но. Оле, колко прекрасно. Да. Може съм по два пъти. Добре. Сега не е ред. Може да държиш там. Оленка, това е такова. Да пуча гадка. Бърже се го. Вредна ли? Не. Айде, моля ти се. Сега моля ти се. Айде, моля. Не знам. Ето ще го ставим. Бърже се очите. Да, камерата. Ти вечеря ли си? Не. Очаквам. Аз за тебе знам, ама такова. Да седят тук, после ще си ги взема. Добре. Габри, бърже се го. Като решите да вечерите, се обади. Добре. Чули? Да. Хайде. Ще се вържиш ли? Защото не искам да се... Чакам. Сега, вържи се го така, че да не виждаш. Добре, де. Ма гледай. Ще те затворя. Леко ще притворя. И да ще какво един да се взе. Но това е вероятно някакви изглаждания. Нека да стане само.
Готово. Аз съм тъкмо готова. Не виждам. Е цялото. Какво? Какво е това? Сливи? Не. Череша. Да. Още един път. Сдъвчи се цялото. Плюйни. Не, аз ще го Добре. Добре. Чакай, сега се чудя какво да ти дам. Отвори уста. Предмет ли е? Да. Не. Сигурна съм. Добре. Каза, че ще глътнеш костюм. Добре, да. Какво е това? Чакай, дай да го държа. Какво е това? Чакай да е. Нещо квадратно. Не го дъвчам. Това е някаква капачка. Това е една... Какво е това? Ясно. Лекарство? Предаваш ли съм? Да. На баба не качва. Сега отново е моя ред. И така, докато клипа не свърши. Да. Аз съм по-хубава. Сериозно? Я, може сега си не се снимаш. Добре, ама те... Рощова ли съм? Чакай да та. Ох, мала ти как ти се забли. Не много. Да, чакай. Да се видя от тук гледам. Не много, да. Не много. Окей. Ела да кажем чао на публиката. Айде, ела за малко, ела. Айде, това да е краят на клипът, защото става на вече 12 минути. Я. Онда. Искаш ли Какво? да спрем клипът? За сега? Не, да го спрем. Защото вече стана и 13 минути почти. Стана сега. Кой яде плод, кой такова? Ябълката, какво стана? Аз не искам. Аз искам ябълка. Аз я забравих. Другата остане. Да, аз я забравих. На тебе едно киви да ти дам. Не. Не искаш. Още когато решите вечерите, обадете се, ето къде ядене има. Да, добре, добре. Ела, Искате и черешки? Не. не сме гладни. Ела тук. Идвам, ма чакай. Върни се. Чакай, Затворям вратата. Искаш ли това да е краят на клипът? Да. Добре. Чакайте. Чао от вас. Чакай. Чакай, И да, хора, това е всичко от този клип. Надявам се клипът да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Пишете Чао. долу в коментарите. Да. Чао. Чао! Аз съм най-големия